12 años. Pablo y Marca, y de los chiles, y más Prado, de los Dateos, y de los Dateos. De su museo. De su museo. O sea, todo va. Te da libro de esas, los buses, la gente que tú trebas, как ти ги обещавам от сега, така да ги обещавам. Тие документи, значи това всичко готово вече? Всичко ще бъде готово. Да. В сега ще дойде баба Иванка, която е правомощник на бащата. Да, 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 сега всичко, бъде готово всичко. Да, готово, да. Всичко, всичко ще бъде готово. Ти ставаш чорбачия на имата, обаче да обещаваш там. Бира се. Чува се? Бира се. Ако, ако не ги обещаваш, ако не ги обещаваш, Минко кажи, ако не ги уважава, ще пропадне. Ще пропадне. Тук таксата какво е? Завещанието. А ти тук колко ще струва едно? Там си държавни такси, това му, а? Иска да ти кажа точно. А, да, да, да. Еми, Диана, дай да видате, колко интересна таксата. Ето, един път ще... Да. Един и аз там съм готов, ето и на другия. Единият път ще... Носна забележка, дай на бялата, носна, дай на бялата. 180 лева, 280, и тук си платил, и тук си платил 118, 218, пропохачил си около 500 лева пари. 500 лева. Тук не влизат парите за свидетелите. На марки, какво плаш? Марки всички. Насам бе. Вече е? Чеки мен. Е, а наштипме? А наштипме гирна. Ти кога ще ми каже, ако мога да не е толкова, не се гирна сега. Айде. Е, браво. Браво.
там, дете. Не, то голяма ракета, като ти служи да ще ли не помага. На колко години са? 11. Давал да те чухам. Порадно, но... Разбираш, година пак се ще си взе. Ай, ну, да. Колко свещи? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11 години? 11 години. Браво. Айде да ти го. Айде да ти го за 11 години. 11 години. Денки ти ставате ли ти? Да. Глузата? Да. Ти какво ти дадат? Дадим пари. Thank you.